Фелиото определя много настроението ни през деня. Според мен е много важно един мъж да усеща оптимално удобство и сигурен там, където има най-много значение. Гордея се с това, че в нашето производство на текстилни изделия се отнасяме с грижа и уважение към детайлите. Ценя това, че наши неща са произведени в България. Каквото и да правиш, трябва да е на първо място екологично. Памбука като материал изисква много по-малко ресурси за отглеждане, отколкото памук. И отгоре на това тази материя е 100% биоразградима. Което означава, че с природата заедно, в симбиоза, се затваря кръга. Самото усещане на бамбука е такова леко купринено. Създава едно такова луксозно усещане, където е много рядко срещнато в бранша на мъжко бельо. Аз лично мисля, че най-доброто приложение за бамбукоплат или плат като бамбука е върху бельо. Това, че искаш да е леко прохладно, но пак искаш да топли. Бамбуковия плат също има антибактериални свойства. И затова според мен бамбуковия плат е най-висшия, най-добрия, най-подходящия плат, който съществува за нещо като мъжко бельо особено.